такова живото няма. На скъпия вожд за някой. Понеже е много студено, тези, които са по-близичко, нека да дойдат. Не можем да стоим да чакаме останалите. Уважаеми съграждани, искам да ви прочета нещо, което се е случило преди 140 години и днес отговаря на същата тази действителност, в която се намира българският народ. Това са заветите на Васил Левски. Колкото и странно да ви звучи, това, което ще ви прочита, е толкова близко до действителността, която вие не можете да си представите. Байовци, ето че паднаха в ръцете на враговете и ще напуснат пътя на борбата, преди да сме видели краят на нашите въжделения. Но с моята кончина не свърша пътят, който трябва да извървите така, защото да не изгубите смисъл, усилията ни. Моята смърт не ще разпре бъдещето на освобождение, което нито трябва да скове сърцата, нито душите ви. Знайте, че борбата за освобождението ни ще погълне в жертвения си олтар много от нас. Но още повече ще погълне борбата след освобождението ни. Внимавайте! Народната работа няма шега. Освобождението ни трябва да бъде плод на нашите задружни усилия. Вие, които ви грабят, безчестят и лъжат, днешните ни управници, не мислете, че работата ни свързва с чистото минало на нашето освобождение. Не, тя с това започва. Нашето драгоценно отечество ще се нуждае от достойни хора, които да говорят по пътя на благоденствието, така, щото да бъдем равни на другите европейски народи. Ако допуснете утре, когато сте вече свободни, да ви управляват днешните турски мекерета и разните му лихвари и чорбаджии, които и днес ни грабят най-безжалостно, по-добре да си останем под сянката на султана. Вярно е, че ние нямаме хора подготвени, но поне нямаме хора честни и родолюбиви, които няма да се поколебаят да положат живота си за въздигането на държавата ни. Не се подлъгайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари, те са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате като слънце пред очите си. Те няма да се поколебаят да посегнат към властта, а вие ще трябва да ги възпрете. Да им поискате сметка, кой с каквото е помогнал за освобождението и ни е давал ли е пари или е казал, нека да стане па тогава. На такива аз съм им писал и преди. Днес е моментът да се купи животът, който сега се продава. Утре не и милиони да давате. Та тези, които покажат разписките с печатите на Централния комитет, те нека живеят свободно в отечеството ни. А другите, презрените и отсечените алчите и братце, желаещи властта само за да ви грабят. За такива злоупотребяващи с народни пари, наказанието е само едно – смърт. Смърт и пак смърт, както и гласи уставът ни. За тези, които петнят името на отечеството ни, наказанието е пак смърт, смърт и смърт. За тези, които се възползват от непросветеността на народа ни и го грабят, уж били по-умни учени, а също с лукави и хитри, наказанието е смърт, смърт и пак смърт. За тези, които насаждат омраза между хората, живеещи в нашето мило отечество, било то на етническа или верска основа, с цел докато се избиват помежду си, те натрупат богатства, наказанието е смърт, смърт и пак смърт. За тези, които обещават много, само и само да ги изберете да ви управляват, а после се отметнат от думите си, като кажат, че времената били трудни и те, видите ли, не предполагали, че такова е положението, а наказанието е конфискуване на имуществото и изгнание извън пределите на отечеството ни. За тези, които под булото на родолюбието градят закони, а самите те не ги спазват или пък ги използват с цел своето облагодетелстване, наказанието е също смърт. Това, което исках да ви кажа, надявайки се, че ще доведете борбата до край, бъдете силни братя и не щадете силите, нито кръвта си.
Защото отечеството ни няма да припише заслугите ви други му, нито пък ще позволи да потънат в забвение. И не забравяйте, аз неведнъж съм ви казвал, този, който ни освободи, той ще да ни и пороби. Време е в нас и ние сме във времето. То нас обръща, ние него обръщаме. 1873 година. Тези светли думи, които току-що чухте, са написани преди 140 години от апостола Левски. Те отговарят на днескащата съвременна истина. Шепа, олигарси, дед на целия български народ, обързали са го с вериги от всякъде. Този народ се влачи като мравките в прахта. Те искат никога да не надигнете своята глава, като измислят разни закони. Никога да не можете да се освободите. Тези олигарси живеят на гърба на този народ. Помислете само, ако всички тях ги хванете и ги затворите някъде и им дадете по една пенсийка от 150 лева, как ли ще могат да живеят горките, като не са свикнали такъв живот? Време е, момента е, студено е, но никак да не загубваме нашия огън, той е в сърцата ни. Нека да се обединим и да продължим. Времето нас гледа, а ние гледаме напред във времето. Нека то остане следа, такава каквато да се помни за нашите деца и внуци. Благодаря ви. Завари един човек, текст тази случай срещу тим. Човек каза така: имам гараж, паркинг под наем. Идват от тим и му казват, този паркинг е наш. Човек, как така, аз имам документи от общината, всичко е изрядно. Този паркинг е наш. На другия ден пристига полиция, която не е към тим, държавна полиция, и казва, офисът е запечатан, защото се разпочинават за агенция. Прибират всички документи и му запечатат сградата. Той няма достъп. Почват съдилища, има ли наркотици, няма ли наркотици, стига до Страсбург. Когато стига до Страсбург, почват да печели делата. Идват наркопласиори, които почват да го бият. Оказва се, че в този град наркопласиорите, шефа на наркопласиорите и шефа на ЦСБОП са роднини. Ядат и пият заедно. И говорим за тим и за държавата. На кого е държавата? На тим. Сигурно те ще да знаем. Те са времена. Тъй, че довиждане и да мога да правите нещо наистина както трябва. Аз съм с вас и всички съм, които правят нещо хубаво и вярно. Някой като да казва нещо, да казва нещо. След обяда. Така че 3 точки. Значи вчера остана първата точка по отношение подписката, която трябва да се предприеме за оставката на Общинския съвет. Така че да има нормативно издържан вид и да може да бъде приета като законна подписка. Втората точка, която остана, това е предложение с искане до правителството и президента да бъдат публикувани договорите с ЕРП-тата. Заедно с анекси и всичко, което има, и счетоводните отчети. От Костов. И третата точка, казахме, информация за проведената пресконференция. Ако имате други предложения,
за дневния ред. Да, по дневния ред някакви други предложения и искам една вметка да направя. Краси Жено ще каже какво се е случило днес накратко. Точно така. Краси Жено ще каже, той за това и малко от малко, накратко говорим. Накратко говорим за да се спре с спекулациите, каквито и да са те. Другото, което искам да отбележа, че имаше спекулация, че Маргото е прибрала документите, които бяха в нея с сивите на хората, които ги бяха дали и прочее. Документите са тук. С тази спекулация приключваме. Работната група, която сме избрали, ще ги разгледа и ще ги отреди. Така че нямаме някаква драма по този въпрос. Във връзка с това, че Маргарита... Къде е Маргарита? Че не виждам? Виж тук преди малко излезе. Това, че Маргарита е прибрала документите, тя справо беше възмутена. Документите си бяха препортира, запечатани, ще бъдат разгледани от работната група, която избрахме, състава на която се веса. И вече ще бъде уведомен съвета какво се е случило с тази документация и как се развива. Едно предложение още към... Заставам от името на Супецеко там, господата, които... Петър Йорданов се казвам. Директорът на Супецето, господин Бонев, просто да бъде премахнат поради причини такива, че лоши обстоятелства, в които са ни създадени да живеем там за социално слабите. И второто, което зная, дочувал съм, т.е. но нямам доказателства, че са от Евросъюза, там са внесени пари за социална кухня, за поддръжка, за ремонт и прочее, а живеем в мизерия. А това, тези пари просто никой не се интересува. Къде са отишли? Би ли привела абревиатурата СУПЦ? Това е социално-помощен център, който се намира към до глухонемите, т.е. Това отговаря там господин Бонев, просто да му се... Нещо трябва да му се търси някаква алтернатива, защо е така. Защо всичко е в такова отчаяно положение. Аз живея там и мога да го докажа. Благодаря. Сега аз бих искал да гласуваме едно предложение, да искаме от прокуратурата към кмета да започне разследване за това, че не е взел отношение по тези неща, които той публично ги излъчи. Според наказателния кодекс, с действие или бездействие, което е по време, когато е било във властта, той е подлежи на санкция. Само към кмета ли? Ами само кмета е направил изявление. Отвореното писмо. Не отвореното писмо от кмета, че са били крали пари от пазарите и то го има там писмото. Пазар е общинско предприятие. Значи кмета казва, че е знаел, че са били крали пари, но той не е взел някакво отношение. То не е уведомил. С действие и бездействие. Това е публично, аз да съм човек. Аз като продължение на темата, която я започнах от година, да направим някакво решение, да се изгради социална кухня, да се развива, да се отпускат средства, една социална кухня, защото огромна част от жителите на Варна и на Намерия даже са в крайно бедно състояние и буквално заслагат край на живота от глас. Само преди избори се случват тези събития, чудесата са случват. Да, ако може да имаме някакви средства, ние да помогнем, защото може да... На 30 загоня. Малко е късно. Той дава в събота в момента. В момента има заповед, която е написана на всеки етаж, че всеки трябва да се издаде отдела в поряден ред стаите, а ние ги заварихме в такъв порядък, че просто и кон да вържа, конят по-хубаво живее и там. Животно да вържа, животното живее по-хубаво там. Разберете направо, но не си правим етап. Разбирате ли, отделата са от черешово време, от баба ми ерата. Да ни говори за по-нататъка, че в какви окаяни съсловия живеем. Ние там не сме хора. И моля... Ами от проекта на 50-60 човека, там има хора с майки, с деца и прочее, и прочее. Има хора, които не знаят баня какво е. 21 век. Не, нищо, че е 21 век. Чакаме 22 казвам. И 25 може да изчакаме.
Важното е да чакаме. Да, защото това правим всички последните години, чакаме. Не е ясно. Има книга по така, дневния ред само. Сега, Краси? Да, нещо да услушат и Краси да кажа. Краси, лава, сам за. Добре, Краси, че имаш въпрос. Да, извинявам се, представете се само, извинявайте. Здравейте, Иван Захария се казвам. Някой ме познава, други не, както и да е. Имам предложение за създаване на комисия от 10 човека с юридическо образование и икономическо, които да нищят всички истории в общината. Към тази комисия гражданите ще подават сигнали. Ще се разглеждат, директно ще се пращат преписки до прокуратура и така нататък. Много е важно да имат достъп до документацията на общината обаче, за да се случи това, да функционира правилно. Преди време го коментирахме това за влизането на представители на инициативния съвет и наблюдението. За жалост нямаме отговор. Днес сме такова искане, не сте били това. Днес сме искане към общината, единствено отговор, който има, т.е. не е отговорен, но това е правилно така. Можем да присъстваме, да изказваме мнение, но нищо повече. Ясно, утре нали се очаква да бъде назначен нов кмет, който изпълнява. Да. Може да поискаме от него да не се предоставят достъп до информацията, не да чакаме с писмо и обратно да не вършат документи, а не върна тя не. Прак достъп до архива. Прак достъп до архива и до цялата документация, която се намира в дирекциите в общината. Копия да не дават от документи. Цап, ние ще преценяваме. Днес на плюс, утре на минус. Момент. Точно? Така, следващо. Що ме народа така ги е кръстил? Народа. Преди 2 седмици бях показал там едно искане на входиране при кмета, евентуално да го изберат. Точно по този въпрос, който каза господина, да назначим и да изберем тук, независимо дали са от съвета или някакви други лица, които да ги вкараме по някакъв начин в общинска администрация като гражданско общество, които да не могат да бъдат уволнявани от тези съветници, да бъдат отзовани от гражданите, които ние сме ги назначим там. А тези лица, които ще бъдат там, да вземат информация по тези всички сделки и да ги съответно ги предават на експертите. Не ми смешно, ама иначе как ще стане? Кой ще е документация? Как ще живи? Как ще каже, о, поиври тогава, кай написали тези кашони и гледай, никой, нали? Всеки ще каже, аз си вълто, той ще не бие нищо. Право да се казва му оперант, как се начин да действа. Да търсим начин, какво мислиш? По въпроса за нещата в общината. Най-интересното, което е, днеска разбрах, доколко е вярно, не знам, защото вече не вярвам на никой. Че предприятието, не на себе си вярвам, че предприятието инвестиционна политика, аз си мисля, че като всяко друго предприятие, общинско, като примерно градски транспорт, в което общинския съвет излъчва борда на директорите и фактически това предприятие се управлява от общинския съвет чрез неговите представители. Оказа се, че това предприятие няма представители на общината, на общинския съвет, излъчени от него, а е изцяло под опеката на общинската администрация. Аз пак ми казвам съм го вече не завързан, че се изтъркам. Която се контролира от? Това се контролира от, до сега, от бившия кмет. Но, за голямо съжаление, в момента, въпреки че бившия кмет го няма, не е съжаление, че го няма, съжаление, че неговите подчинени и долупечни хора останат. Има хора там, които са от самото начало, още от времето на господин Кирчев. Това са господин Михаил Коликов и много други. Както видяхте на среща с администрацията, хората от администрацията, шефове на дирекции и така нататък бяха прекалено много. И никой от тях не можа да отговори на нито един конкретен въпрос, зададен от протестиращите, който ми навежда на мисълта, че те просто не искат да го направят.
При положение, че това и всички въпроси и всички отговори сочиха именно към това предприятие инвестиционна политика. Така че ние трябва да направим още утре декларация, с която да искаме намаляне състава на заместник кметовете, като техните функции се прехвърлят към съответни, примерно един човек, един кмет да отговаря за две позиции, примерно главният секретар да се прехвърли към някой друг заместник кмет. Могат предложи се такава, да? Какво декларация ще предложим? Пишем, искаме, примерно, оставката на... А така сега пишем, какво значи? Ти даваш акъл, кой ще я напише? Аз трябва да не мога сега да напиша, трябва да се ще я предложиш, ще я осъди. Така. Има ли отчет, бе, Боби? Има ли отчет на това нещо? Значи ние вече 20 дена, аз днес имаше пресконференция, знаете, на Хубава. И истината е, че 20 дена, лично аз не получих качествен отговор, на каквото да е било. Да, браво на протестиращите, на хората, които бяха пред общината, на цяла Варна, те постигнаха своето. Хората на улицата, не ние, не аз, не някой друг, не трети хора. Това е, го постигнаха гражданите чрез техния протест. Да имаме право гражданите като цяло да се изказваме в общинския съвет, да присъстваме на комисии, което по принцип право ни беше дадено преди от съответния закон, но това е друга тема. Нали? Беше по-друго тогава. Не можеш да се изказваме. Да, не можеш да се изказваме, но общите имаме право. Можеш след гласуване. След гласуване. Можеш. Ако те ти разрешат. Не, само чрез... Айде да не изпадаме. Истината е следната. Ние трябва да започнем да искаме оставки. След като сега сме искали оставки на господин Кирил Йорданов, ако хората отдолу под него са били неговите изпълнители, ние трябва да искаме оставки. Всичките наведнъж не става. Не, всичките наведнъж няма как да става. Така, за целта, аз ще примерно кажа, тя ще изготвя някакви декларации, утре да ги входираме за определени оставки. Ако някой има информация, кой от въпросните директори на дирекции трябва да си кори, не може от всички, трябва да всяка не може, няма как да уволни с тези персона на фирма, защото кой ще работи. Те трябва да влязат в валиста всички. Ай, корумпирайте. Нека да почнем от тия, които са с най-дълъг стаж в общината. Айде да имаме принципа на най-дълъг стаж в общината. Абе не само дълъг, да има отчет на всяка държавник сектор. Другото, което е, пак на мен, това предприятие инвестиционна политика, въпросният господин не го познава, но всичко говори към него. Аз лично поисках оставката на господин Стоян Димитров, който е кмет на инвестиционна политика. Инженерна инфраструктура. И той същия. Той човека, за оглед да запази, да се яви говорител на всичките, почна да знае как се запълват дупки. Което беше неред, този човек трябва и той да се бори и той да камо. Ако искате утре ще изготвим декларации, как се запълва дупка? На пътя. Съгласен ли сте утре, аз ще напиша декларации, господин Кънчо ще ги споделя. Ако сте съгласни да искаме определени оставки, да ги правим, утре да ги подаваме. Значи, Боби, да председател, на целия състава името на съвета ще изтем само за някакви хора. Добре, всеки ден ще вас и поема. Боби, напиши го станете да не се да бъдат хората. Ето ще се чуи беден. Искам да вметна нещо към това, което Боби каза. В цяла България, нито една община няма такова предприятие инвестиционна политика. Това предприятие е един байпас на обществените поръчки. Това е един начин да се избегне строгостта на закона, която и без това не е много голяма. Затова такова предприятие няма обществена полза от него. Полза имат само тия, които крадат. Моето предложение е ние да предложим и да поискаме това нещо да се разформирова. И единственият начин, по който да се печелят обществени поръчки е по закон да се правят конкурси, да има борба на различни фирми. Такова предприятие няма нужда, защото то прилича на, както помним от началото на демокрацията,
преговори с потенциален продавач и един потенциален продавач преговаря с един потенциален предател и корумпе. Затова в духа на оставките, мисля, че е редно да поискаме разформироването на това предприятие и да продължат обществените поръчки по закона. Това ще помогне за смаляване възможността за корупция. Да ви се представя, Петранка Александрова съм, пенсионерка, неосъждана. За сега? Да, поне за сега. Може господата от 14 етажната сграда да измислят нещо и по моята, за съжали и здраве. Така, мен ми се струва, аз съм 45-ти набор, живяла съм и при предишния режим, и при сегашната демокрация в кавички и ми тръсна от политици, но ми се струва, че трябва да степенуваме нещата по важност. Предстоят ни избори, има броени дни до тях. Трябва да направим нещо в тая посока, защото от тях зависи всичко останало, за което се борим. Аз така мисля. Станчо иска да каже благодаря. Сега, във връзка с повдигнатия въпрос, искам да взема отношение. Да караме поетапно, продължава мислите. Утре, знаете, че в момента Варна е без кмет. Има временно изпълняване на кмет, който е назначен от Кирил Йорданов. Този трябва да бъде узаконен по закон от Общинския съвет да стане кмет до провеждането на избори за нов кмет. Когато бъде осъществена тази дейност от страна на Общинския съвет и бъде избран кмет, законен за времето до избор на нов кмет, този кмет тогава ние можем да му връчим структурни промени в община Варна. Тогава може да искаме да промени структурите, заместник кметове, директори и кои той да установи. Но докато не се извърши първото, което ние искаме, да бъде избран кмет законен, да бъде разтурен Общинския съвет и да бъдат предложени на новия кмет съответно тези наши искания, трябва да ги караме поетапно. Още нямаме кмет на Варна, ние почваме да искаме смяна на общината, там на ръководството. Той реално, сега в момента изпълняващи законността, няма тези правомощия да вършат славата. Натискаме да Общинския съвет да избере кмет, законен, връчваме на този кмет нашите искания за смяна на структурите, защото с смяна на длъжностите, структурни неща в общината, той ги освободява автоматично и съответно назначава нови, а тези, които ние искаме, ги освобождава. Мисля, че този трябва да бъде реда за действие. Благодаря. Значи продължаваме по дневния ред. Говорихме за Краси Жейнов. Да вземе отношение по въпроса днес какво се е случило, за няма пак спекулации. Изтриваме, търсим начин да изтриваме каквато да е спекулация, по който да е въпрос. Ще какво ще се случи? Съвместна пресконференция с фестивалния комплекс. Въпросните господа, които ясно бюджета върна главата. Дайте мегафона! Нека да е ясно, че те са варденци за Варна. Те бъркания на медиите и така нататък, в крайна сметка рано или късно включи. Те си обявяват навсякъде, че са варненци за Варна. Днеска си обявиха кои са всъщност варненци за Варна, какво са направили и така нататък. Категорично, нека да обясня, моето име не е така. Това, че моите позиции, както днес преди малко ми показа, тук е единствена декларация, няма значение. Моите позиции са много близки до техните. Не мога да кажа на 100%, но наистина са много близки, вие ги знаете от ден първи. Не знам какво. По отношение на името Варна за Варненци са моята. Това, което... Значи Варненци за Варна. Краси. Нека да кажа, от
първата пресконференция, която дадахме, в крайна сметка аз не ми беше ясна тяхната позиция, как искат да се казва и така нататък, лансирах Варна за варненци. Така, и какво направи? В крайна сметка те си обявяват навсякъде, че са варненци за Варна и аз съм си, т.е. не съм си запазил името Варна за варненци. Което да не са ползва. Нека да обясня, няма да се ползва с това име. Те няма да го ползват така. Аз се защото са не сме забравили нищо с това и не съм го запазил, за да правя НПО или каквото и да било. Просто не искам да се използва това. Те използват. Кажете ви тя нещо, казва Това казвам, да не са варненци за Варна са те. Пресконференцията не иска Той е който залата подписава. Не, може да чуем какво ще каже движение. Добре. Сега, Красе, извинявам се, аз ще задам въпроса така. Понеже тук продължават ли въпросите, тази пресконференция, чия инициатива беше и как се развита събитието? На която не можах да взема участие. Тоест не си запазил залата? Да, аз запазих залата, аз съм я платил, аз извиках медиите. Прекрасно, похвално. В крайна сметка след това и те са звъняли на някакви медии и си дадаха пресконференция. Може ли да се излезе с тази позиция официално тогава, да се чуят всички? Декларацията не е била пресконференция на Варненци за Варна. Това е била целта на тази пресконференция, никакво значение. Аз ще кажа това, може че аз бях. Трудна малко, аз просто искам някои работи да се изяснят. Да се изяснят. Така е. Аз до сега нищо не разбрах, честно. Слушай, пак питам, дистанцираш ли се, преди малко те питах сега пред всички, от Варненци за Варна. Варненци за Варна, те си казаха кои са. Аз съм Варненци за Варна. Показах ли твое име стои на декларация от Варненци за Варна? Какви действия ще предприемеш, защото срещу Кънчо се прие. Значи, ако сега не предприемеш никой, значи, че гледаш тук в ущърб да работиш на този съвет. Пак ти казвам, това, че моите позиции на 90% застават. Това е идентична ситуация, Краси. Значи, ако към тях си предприемаш, а към нас предприемаш, значи гледаш нас да... Ама чакай, щом си на 90% позициите там, защо не си притягаш да моля ви се. Ето е отворен съвета, но Един по-ляво. Саша, там. Нека нас слушаш. Моля ви, Дане. Искам да питам, ако се дистанцирва, аз съм тук лист, където името му стои под искането на Варненци за Варна. И е писано от Христо Димитров Ицо. Аз го казах от кой е писано. Значи, ако ти към нас предприемаш такива действия, а към тях не. Има мой подпис от решение, което не съм съгласен с него. Това е идентично. Все едно за петайката да гледаме. Още мой подпис. Да, но някой е спекулирал с името. Ти говориш за спекулация с име. Обясниха ми за какво става дума, да се казах. Обясниха ми каква е декларацията и им казах да, сходна е с моите виждания, може да ме пише. Защо ли се при тях тогава? Никога не е става въпрос, че някой ще иска имена, казвам го и преди малко. Говоря за протестиращи. Аз казвам го протестиращи. Ехо! Нещата стават другите. Не знам какви са другия, но това е. Това е протестиращи. Това, че аз не се предприема действия срещу Кънчо. Всяко нещо. Редно е да се предприемат и всяко едно действие. Когато казвам, че съвета действа по този начин, значи се дафотира нашия разум. Краси! за делото, нали? Моля! Ако не, нали ще... Кънчо ясно засъдил се, но там някакъв пиар с проект, не знам. Позиция и се държа на позиция. Така, Краси! Така, моля! Краси! Дай, чакай, следващия човека, моля се. Той е един от нас трябва да се поставя. Да си изразява позицията. Ама не и да води дела срещу членове на съвета. Може ли да обобщи малко по... Тук има нещо написано, Краси. Това кой ги е писал тя?
Имаш ли идея? Това казах. Това казах. Не е също. Тук Краси кой го е писал? Не съм го писал аз и това казах. Да, има. Че съм съгласен с това. Казаха ми за какво става въпрос. Казах че може да ми напишат името отдолу. Абсолютно нормално. Никога не е става въпрос за име спречи. Значи ако излезете с имената си, ще ги пишете в начало. А не, аз сега като те попитам. Не е става въпрос за имена. Ама как да те питат дали могат да ти пишат името? Разбираш ли? Еми точно, много точно ще го казвам. Аз ги питах, кой стои за това нещо, ти нали знаеш. Кой трябва да знам, викам? Пиши имена да видя. Ти ще кажеш, че не напознаваш. Значи вие не сте коментирали за имена, за да кажеш, че си казал, може да ми пишете името. Позицията и че ще напиша нещо хубаво. Но там пише, че заставаш зад Варненци за Варна. Това искам да си изясня. Сходни са ли позиции? Те много сходни стават, бе, Краси. Аз това искам да... Значи сходни, знаеш, на мен удивителната ми харесва. Знаеш колко сходни идеи има. Те нямат позиции вече. Те нямат позиции. Какви искали нямате? Те нямат позиции. Не съм се Дани, чакай, Сашо, слушай. Искам да само да прочита сходните. Недялка Георгиева, Недялка не е едно и също е. Да, едно и също. Недялка Георгиева, примерно, и Георгиева Недялка не е едно и също. Едно и също, да. Едно и също, да. Краси, не е лично, знаеш, че аз си изяснявам нещата. Ти заставаш за... че лидери на протеста са Веселин Марешки, Веселин Данов, Виктория Енева. И ако сме пропуснали някой, извиняйте. Това ли да ставаш? Помагам тези хора. Затова ли заставаш? Сашо, искаш да... Саша! Някой друго е формулирал, пък ти се подписал. Това ли съм? Не, името му е писано. Използваш се името. Така ли? Вече е гласувай за това нещо. Тия, които не са тук и не могат да кажат и ще му постигнат. Говорим с регулация с име. Саша, искаш да малко да кажеш нещо? Аз говоря за спекулация с име. Може малко на Сашо да каже нещо. Спекулация с името. Значи, Краси, за мен това нещо, което правеше воен стандарт. И според мен е мисъл на всеки тук в залата, каквото и да казваш, му е ясно за какво става въпрос, разбираш ли? И каквото и да ще да обясняваш, на всеки му е ясно. Според мен е дори да е отворен този обществен съвет, как да ти кажа, твоето присъствие тук малко или много смущава останалите с това, което си направи. Хора с различна позиция нямат работа. Не, защото с различна позиция, напротив, война. Значи много добре знаеш, че така, диалог винаги може да има. Въпросът е, че това, което правиш в момента е двоен стандарт. И извинявай много, обаче това е форма на някаква подривна такава дейност. Защото... Не, двойният стандарт. Ма вие не знаете позицията на Краси. Краси, днес са ти презели през конференцията. Защо не излезеш официално да кажеш? Да се поиска парите по Не казваме тук официално ни казваме. Не са разребнае. Ето виж, срещу нас са пиши. Аз имам покрител. Аз знаеш какво кажеш нещата, защото си кажеш дребнал. Това не си казвам нещата ли дребнал? В момента има други неща. Има, да. Айде да ни изпадаме. Първият ден дойдоха да избава да оттеглиш срещу Кънчо. Пак ли беше дребнал? Нито го познавам, нито го интересува. Дали? По същия начин се изясняваме и тези работи. Аз се говориш за принцип. За принцип. Ама и за какво протестирано? Аз бях на пресконференцията, не пак ще става в нервите. Тишина! От ден на ден повече явно обретирам. Искам да ви кажа следното нещо. Една група от хора обявиха, че те са постигнали нещо в общината. Това не са го постигнали те, постигнаха го хората на улицата. Всички граждани, които бяха излезли. Няма право никой на някаква протеста. Никой някой от нас, никой... Как да не са постигнали нищо? 2-3 хиляди лева са. Виж сега, това не го знае.
Не сме го видяли. Значи, беше грозно от страна на тия хора да казват, ние това направихме. Ние го направихме. Все едно гражданите на улицата не са направили нищо. Беше кошмарно. Така ли беше? Имаше и други хора там. Кой друг беше? Така ли беше? Така. Вако и преминаваме към дневния ред, за да не се разумява. Приятели, от известно време, от това почнаха провокациите, може малко тишина. У нас има някакъв крив страх, че ако изгоним някой, няма да бъде отворен нашия съвет. Нашия съвет е отворен обществен съвет на протестиращите, не на подкрепящите властта. Подкрепящите властта да се направят отворен обществен съвет на подкрепящите властта и там да се събират. И ако отида, там да ме изгонят. Поради тази причина, стига да се задърпали като някакви господички такова, който го знаем, че идва тука, само да бърка, да не казвам ко, да бъде така добър, да излезе. Защото тук са ни забрани хората и се опитваме да постигнем нещо от желанията на хората, които протестират, които ненавиждат и общинските съветници, и кмета, и до сега всички управляващи. Поради тая причина, другия път няма ни да излезем, ами ще ги помолим те да излязат. Показахме, че сме културни, повече стига толкова. И още едно. Ако е кавалер да се извини на дамата, така както той накара Кънчо да му се извини на него, в противен случай ние като обществен съвет ще потърсим отговорност за клеветата. Ако е кавалер да се извини на дамата и да напусне след това. Виктория глас и вие кардинал. Просто аз пък искам да кажа, защото трябва да напусне след това. Не, че съм съгласен с него, аз съм против него. Що трябва да напусне? Ама сте гонили хора, бе. Това е отворен обществен съвет на протестиращите. Всички са излизали на улицата. На улицата бяха 70 000 човека. Тук всеки какво че стои човека и гледа. Не е точно тъй. Няма Иване. Ти са тук, не можем да работим по-идея. Ще да направим това неща, докато имаше време. Може да сме темата в тотална посока, че много ще не обахме. Изнявам се, почвам да се амбилирам. Виктория, каква е? Може ли да умеса? Така, докато се борим с общинската администрация, ние забрахме, че точно утре приключва последния срок за регистрация на политическите партии за участие на парламентарните избори. Така, аз като гражданин също няма какво да гласувам. Народиха се 20 формации и аз тук предния път раздавах и на това, на протеста, съм се опитал по някакъв начин да обединя абсолютно всички искания на гражданите, които лично аз съм чул по време на протестите. Така, ако ние сме стачкували 40 дена, сме протестирали 40 дена, ние трябва да вземем някаква позиция и да обявим на хората, защото иначе за какво сме скачали там. Така, аз имам следното предложение. Първо, за да успее някоя опозиционна сила да влезе в този парламент, в следващия парламент, тя трябва да бъде широка опозиция. Защото в противен случай 20 партии ще вземат по 1%, ще лапнат по 1 милион и 200 хиляди лева субсидия. Да, и ще заминат. Ако тия партии нововъзникнали и такива, които са участвали до сега в сегашното статукво, не се обединят, няма никакъв шанс те да влязат. Затова аз ви предлагам, ако вие сте съгласни с платформата, да я приемем като платформа на протестиращите, като точки, които всяка една следваща партия, която да влезе в следващия парламент, да изпълнява. Има ли ме разписат тези платформи? Добре, не да четете и може да го утре. Добре, айде да се не списаме. Арман се избра Така, последния ред.
Дневният ред продължава. Господин Морко, ще помня какъв е дневният ред само. Тоест нощния ред, пардон, вече не е вечер. Чета пак. От вчера остана въпроса с подписката за оставката на Общинския съвет, която да бъде нормативно издържана. Т.е. това, което се прави, да има последствия след това, а не просто за отбиване на номера. Втора точка. Предложения с искане до правителството да публикува договорите с ЕРП-тата и документацията, която съпровожда сметната документация. Трета точка. Искане до прокуратурата за образуване на досъдебно производство срещу кмета. Това беше предложено като допълнителна точка. И пресконференцията получихте информация. По отношение на пресконференцията някакви въпроси, предложения за решение ще има ли? 4 точки са. Има ли предложения? Да кажа някакви други предложения по дневния ред и да кажа по-нататък по нощния ред. Защото е тъмно вече навък. Сашко. Да говорим за утре каква е точно процедурата, какво точно ще правим, ако БСП си отзоват своите общински съветници, как ще реагираме, възможно ли утре събранието да бъде бламирано, заради това, че тези хора от БСП няма да бъдат там. Каква е нашата позиция, ако не се избира кмет? Това, което само ще казвам. Най-важният въпрос за утре. Да, най-важният е това. Оставането е на заден план, най-важно. От колко часа е това в... 9 часа точно, трябва да бъде поне 8:15 там и нещо друго. Какво правим, ако залата е пълна с хора, които провокират по някакъв начин, както преди това? Те ще има малко място да нас купе. Да, няма всичко трябва да сме там. Да, всичко ще бъде там, но после какво е? Които могат да се... Да, които могат да е сега. Би трябвало три места да бъдат. Наско, няма ли го поръчаш от последен? Аз не съм го чул последен. Тоест последен не съм го чул аз. Така, предложение за утре, какво правим в 9 часа? Това е най-важно. Извинявам се, пак се повтарям. Тъй като този наистина момент е много важен утрешния и цялата ни инициатива до сега 40 дни, към която се стремим, може леко да бъде изпусната. И ви кажа защо, защото освен нашите мисления има път други, които мислят обратно. Утре това, което казах аз и което каза Сашо, е напълно възможно и ние трябва да имаме план за действие. Не да стихийно утре там на място да решаваме какво да правим. Какви са двете действия? Първо, най-вероятно ще се коли да няма сесия. Да няма кворум, тъй като по вече общи данни БСП си предоставили своите оставки и няма да присъстват. Те са 8 човека. На Маришки тримата също. Имам сведения за още 3. И при този положение 14 човека, те явно са заявили, че няма да присъстват. Като изкараме от 50 14, значи това е вече квотата, от която остава евентуално да се яви. От тях трябва да се явят 26 минимум, за да има 26, за да има кворум. Най-вероятно, като първи вариант, ще се направи да няма кворум, за да няма общински съвет, да няма заседание, с което да се отлагате имат аванс още около месец и половина. От предното заседание до сега, което беше на 12, горе-долу месец и половина, от което ние стъчкуваме, те ще удължат, тъй като най-малко максимум е 3 месеца да не провеждат заседание,
или ще трябва да се разпуснат. По нормативното, което те ще гледат да отлагат. И това отлагане да намаля нашата пара и ние чисто и просто да не знаем. Второ, като няма кворум, няма заседание. Сега. Абе, защото те мислят малко повече от нас. Нали? Сега. Второто, което е, ако случайно по една или друга причина се събере кворум, тогава трябва да се гласува избор на кмет. Обаче те имат намерение, казвам ви го, поред че няма да гласуват избор за кмет. Тогава какви са нашите действия, ако те от дневния ред изхвърлят първа точка и не избират кмет? Ние трябва да имаме готовност да действаме. Че първата ситуация, ако няма заседание на Общински съвет, и второто, ако няма избор на кмет, ние трябва да вземем правичат радикални действия, какво правим, декларации ще връчваме. Санчо, да репликирам само следващото. Извинявам се, да кажа нещо на всички. Може първа точка да отпадне поради една причина, която е също възможно, да има нова жалба срещу оставката на кмета Кирил Йорданов. Ако е подадена вчера, тази точка няма как да мине. Но това няма да е промяна от всички съветници. Има такава жалба. Има такава жалба. Имаше. Съде отхвърли, може да има нова. Ако има нова тази точка утре, за кмет няма може да има нова точка. Може да бъде страна от административния съд. Няма да е съществува. Кой е позвал жалба? Откъде да знам? Господин Банев има думата. 4 човека пише. Не пише. Господин Банев. Може ли едно предложение? Имам, тъй като възникна съмнение, че утре ще се провали сесията. А ние сме предупредили, че искаме извънредна сесия, на която Общинския съвет да приеме, който да приеме и да се ходи. Тогава да излезе някой от нас да обяви, че ние, имайки предвид, ако се провали сесията, да излезем с предупреждение, че поради провала и отношението на общинския съветници към нашите искания, ние ще преминем към ефективни действия, включително и окупация на общинския съвет. И граждански да включим. И граждански да включим. Тоест, кои хора ще окупират общината? Чакайте малко. Кои хора ще окупират общината? Кой Кънчо ли ще окупира общината? Има хора, които ще окупират. Трябва да се влиза в конкретизация. Ефективни действия. Ефективни действия. Не стой зад гърба и много мразя да ми се хилят. Предлагам да гласуваме това решение, ако вие го възприемете. Чакайте път. Гласуваме. Изтъркваме се. Аз мисля, импровизираме. Да, най-добре. Най-добре да импровизираме. На момента. Нямаме готовност някакво разрешение, трябва да импровизираме, защото планираме самоучастие. Саше! Значи според мен вариантът с импровизацията не е добър. Не е добър. Защо утре ще знае? Според мен утре да се получи един голям хаос, в който хаос единствените кога ще смени. Тихо! Изтъркваме се, когато говорим едно и също нещо за гражданско неподчинение и окупация на общината. Ние трябва да помислим за нещо хитро, с което ние да ги фентираме, защото те това правят в момента. Не мога да го измисля, въпросът е, че трябва да го измисля. Това са ефективни действия, няма да... Това с ефективни действия няма да има ефект, защото хората виждат, че вече сме само 50 човека на протеста. С 50 човека няма как да се Леонид с 300 души спират 50 хиляда персийска армия. Три термобили.
Имаме дебат по въпроса какво правиме утре сутринта. Има някой предложение. Колко часа? Темата може да е 9 почва 8:20. Някой няма предложение да ги 8:20 трябва да 8:20 това трябва да Как ще действа? Действия предприемаме. Някой предложение да го казват. Няма да ги гласуваме неща. Някакви предложения по въпроса. Импровизираме. Не знаем какво ще стане, стига сме гадали, ще видим на момента. Така, ако няма избор на кмет, искаме от сега да изпълняваме готово ставки. За утре, някакво искане, ние като континентал ще входираме. Въпросът е актуален на господин Константин. Ще входираме ли някакво наше искане, но ние имаме един същи искане всеки път. Тоест нищо не се променя в искане за всеки. Защото закони няма като проверени. Тези хора са хващани. Ще форматираме някакво искане, което връчваме утре или това, което се връчва последно. На коя дата? Сашо, на коя дата връчва? Понеделник не. Онзи ден. Това е последното искане, което се връчва на... Значи в това искане се описва подробно как те могат да си продадат доставките, да се разпуска обществения съвет. Значи заставаме се за последното искане, няма правим нови искане. И присъстваме на събранието. Добре, нека да не е конкретизирано. Ефективни действия, но без да кажем примерно, може да или някакви действия. На седмица срок да се съберат майковете до следващата седмица. Може да са и молни. Отричам полза. Добре, продължаваме по-нататък по дневния ред. Юляне, готови си? Тя почва, иска да почне с ЕГР да я поправя. Добре, човека с ЕГР адрес. Как трябва да се обсъди това? Трябва да се изследва. Мога да обясня процедурата, но не съм Последно, Юлиан да обясни, да говори за подписката и случая продължаваме. Която върви вече. Ама аз 500 души има подписани вече. с 3 имена и гине адрес. Да, и адрес. Процедурата е 50 човека най-малко, трябва също с 3 имена и гине адрес, тук да се попълнят едни листи. Това е... Дай лист, имаш? Не съм готов. Освен това трябва точно да се формулира искането. Аз вече имам предложение, днес не можах да го довърша, има и друга работа. Но, местна гражданска инициатива с искане, моето предложение е за предсрочно прекратяване на правомощията на Общинския съвет мандат 2011-2015 и произвеждане на избори за нов Общински съвет към Община Варна. Това ми е предложението, като то да е адресирано до Общинския съвет и до Общинската избирателна комисия. Това ми е. И съм приготвил едно изречение като мотив. Причината за организиране на инициативата е лошото управление на Община Варна и изчерпвания кредит на доверие не само към подалия оставка кмет, но и към всички действащи общински съветници. И тук може да добави за трима от които дори се оказа, че са избрани от листата на партия, разследвана за фалшива регистрация с крадени лични данни от пенсионен фонд ЦКБ Сила. Над нашия град. В тази връзка можем да поискаме оставката на един районен кмет. Персонал. На Владислава. Аз имам само една забележка към неговото. Понеже вчера говорихме, нали, Общинския съвет да спади оставките, но да остане да работи то така е по закон. Или 3 поредни заседания трябва да идва никой, може да вършат за 10 дена, или 3 месеца трябва да става. Значи, от тези най-малко 50 човека, където примерно от нас тук трябва да се подберат трите имена и постоянния адрес, трябва да се изберат 3 до 5 човека инициативен комитет. Моето предложение е да са 5, за да може който един, ако отпадне, ако се случи дахъл или нещо такова, да останат поне 3
Със сигурност. Така, може човека да се разболее, айде така да кажем. Няма да изберем така. Добре, аз предлагам да са 5. Освен това, трябва да се избере срок, за който ще се събират подписи. Този срок може да бъде срок до 3 месеца. Значи тук вече е тактическо съображението, предлагам да се обсъди. На това отгоре, тази подписка няма законова стойност, както би имал един референдум. Но тя ще принуди Общинския съвет да си гласува да или не оставка. Значи, това ще бъде идеята. В моменти, сега, трябва да се обсъди срока и броя на инициативния комитет. От колко човека и кои долу-горе ще бъдат, е добре да се знаят. Те останалите предполагам, че няма да има. Просто за да се подготви по-лесно протокола, има такъв пример протокол вече. Планта за събиране на подписи е тая, но трябва да има подобни планки, които ще се проведат общо събрание. Ако има виждане за срока, през който ще се събират подписи, за броя на инициативния комитет и кои евентуално ще са членове на този инициативен комитет, кажете им, защото преди да не са подобрени. Ами добре. Само да допълня нещо, тъй като днеска битиви се свързаха с мене. Браво! И утре 8:30. И утре искат да включат на живо. И ми пратиха, защото им казах, все пак искам да се гласувам с всички въпроси, които ще зададат в ефир. Все пак да се изкоментират тук на съвета. Ако искате, мога да ви ги... Също е важно. Да, важно е, заради това обрам да не станете стегни. Няма да станете, чем ти казвай. Моля ви, тишина! Общинския съвет няма законов механизъм местния парламент да се саморазпусне. Вие обаче им предлагате процедура. Каква е тя? Това е първият въпрос. Декларация. Тя има. Законова ли е тази процедура и как става така, че вие знаете за нея, а Общинския съвет не? Имате ли обяснение? Така. Направили сте си консултация с адвокат, който да потвърди, че прилагайки предложената от вас процедура, няма как да се наруши ЗМСМА. Така, на първи въпрос, законов механизъм по принцип няма. Има. Законов механизъм няма. Няма. Значи няма специален законов механизъм, но има процедура. Който казва, че има закон в тази държава ли по България, кажете ми дефиницията за закон. Не, това е друга тема. Да видим дали има закон. Няма закон. Няма закон. Значи въпросът е, според Общински съвет няма законов механизъм местния парламент да се саморазпусне. Вие обаче им предлагате процедура. Това е тя. Майче, аз съм в грешка. В България няма закони, това трябва да всичко се разпусне. Са 3 извънредни заседания. И ако никой не се яви, ако се проверят, се саморазпуска. Другия вариант е, при 3 месеца, ако не се проведе сесия на Общинския съвет, пак се саморазпуска. Това са начините, друго вземе се вариант. В принцип няма смисъл, не е 3 месеца срока. Апостолов може да през 3 дена, през 3 сесии в рамките на 15 дни. Предложение във връзка с отговора. Я не иска да кажа нещо само във връзка с точно този коментар, защото Значи, тези въпроси изпаднали са в това да се обясняват за тия сесии, където ще ги караме, пък те да не се явяват и така нататък губим. Просто ние имаме една ясна процедура, която е законово издържана. Тя не е незаконна. Искаме Общинските съветници да си подадат оставката чрез председателя на Общинския съвет до Общинската избирателна комисия, така както сториха примерно вече тези съветниците на Мариш. Те минаха по тая процедура.
Трябват ми още 23 най-малко общински съветника, ако всичките още по-добре. И тогава Общинската избирателна комисия, като едновременно с това, тези, които са следващите в листите, трябва да подадат декларации или заявления, може да се нарекат както си искат, до Общинската избирателна комисия, че няма да подадат клетва и няма да стъпят по този начин длъжност. Общинската избирателна комисия тогава ще изпадне в невъзможност да ги замести и по този начин ще е длъжна да прекрачи правомощията на Общинския съвет и да сезира Централната избирателна комисия и президента за насрочването на нови избори в 3-месечен срок. Това е процедура. Така, няма нужда от там да ги чакаме да се ядат. Сега дискутираме какво ще говори Виктория утре. Не само аз, и още двама-трима човека. Добре, двама-трима човека. Аз ще Юлиан. Не излизат този човека, това е много от всички. И по принцип предвидите ви, защото си режат, каквото исках, съгласих се на това, че ще е единствено на живо. Казаха, че ще е в 8:30 сутринта и другото на живо вече вътре от 9:10. Това беше. Тоест 8:30 къде ще се състои? Пред общината. Така, трябва да вземем решение, които ще бъдат хората, освен Виктория, които ще говорят. Колко може по-скоро? Няма да слушам. Значи така, че от 8:20 са там всички. Поне 30 човека около теб. Ама не защото някои хора искат да влязат по-рано горе, да вземат местата. Така че не е хубаво да сме всички долу. Добре, значи аз ще бъдем долу с тебе и друга аз ще бъдем горе. Как се размислите, а? Така. Няма да има фокусер. Значи, ти нещо това си има предвид. Искам много кратко мога да стане. В момента БСП са вкарали 8-то техни общински съвети, че няма да се явяват на заседание повече. Прекратяват до избирането на нов общински съвет. Това сте си го вкодирали и са го вкарали. БСП са го абсолютно са сигурни. На Маришки тримата също са напуснали вече. Сега, слушайте във времето. Остава само да натиснем ГЕРБ, които са 16 човека, при това положение стават 27 човека, да направят същото и край с общинския съвет. Това е истината. Аз предлагам да натиснем този общински. Да, ще го обърна обратно. Те сте го нарисували красивите. Само ГЕРБ. Кой ми разби колата с нощи? Кой се роби в нея? Имаме още 15 минути. Айде, има нещо. Моля, тишина! Присъствен списък къде е? Къде е присъствен списък? Ей, тук, ма. Тук ли? Така. Айде, бюро! Тишина! Тишина! Ехо! Тишина! Виктория! Въпросът е отново и да разискаме някакво вероятно които да приемем да бъдат дадени. Първи въпрос ясно искането, което подирахме. Законова ли е тази процедура и как става така, че вие знаете за нея, а Общински съвет не? Имате ли обяснение? Да. Въпросът е към общинските съветници. Да. За това се борите. Ако се борим за свобода, суверенитет, законът идва от хората. Не някой друг да го налага, собствената воля като законът. И член първи на Конституция.
Законът трябва да се приеме от хората на тази държава. Това са 20 изберем общински народно събрание. Казана на лош закон за И тези хора си правят законите и ги налагат. Тези закони, те нямат право да ги правят. Ние трябва да ги приемем, не те да ги вземем. Те може да дават, те може да кажат, да приемем този закон. Те нямат право да го приемат. Хората на тази държава трябва да дадат съгласието, едно човешко право или почта, за да стане закон. По този начин да опират парите и затова е шока висок. И всичко е лошо от тази частна корпорация. България не е държава, е частна корпорация. Има план, има план. Виктория, продължи и смятам, че почувам така като продължи с въпроса. Трябва да обсъдим някакви вероятни отговори, които Има предложение за отговори. аз си казвам, че да. Тихо! Тишина, моля. Същия въпрос. Да, въпросите, които ще се задават и журналистите и те ще питат, ама как? Какво смятате вие? Ние трябва да имаме готовност да им отговаряме на тези журналисти, защото аз ще тръгвам. Пряко чуеш с трябва да имаме И все пак процедура да не опитва. Може да се зададе въпроси на живо от студио. не става въпрос. Юлиан ще бъде до тебе. Значи, стане въпрос за това процедура. Аз много нямам желание да участвам. Добре, можеш да участваш. Ако специално за законовата процедура... Да я подаш. Калина нещо, ако не те ще може да се случи. И Сашо и точно. И Сашо ще бъде, да. Както казах, ние ще се качим едните горе, другите ще оставим долу. Така, третия въпрос е: направили ли сте консултация с адвокат, който да потвърди, че прилагайки... Имаме повече от адвокат. Кажете с кой адвокат? Няма нужда, процедурата е проверена вече, проработила е с подадените оставки. Няма нужда да се обяснява. Едно предложение, може ли? От точка 3, тъй като искането до правителство за публикуване на договори серия 5 на счетоводните отчети и инвестиционната им политика, Иван пое ангажимента да ги подготви. След като подготви искането, предлагам на утрешно заседание да приемем това искане, т.е. тази точка е прехвърляне за утре, тъй като не сме готови с искането. Сега просто имаме предвид, че не се да го гласуваме. Да, предлагам да го гласуваме. И последната точка беше искане до прокуратурата за образуване на досъдебни производства срещу кмета. Тази точка също нямаме готовност, трябва конкретна фактология, която да изложим до прокуратурата. Не може само с пожелания. Така че предлагам, който има информация и материали, да ги предостави тук, за да можем да бъдем по-конкретни. В морето се спорено писмо. Той е приятел писмо, че не знае за злоупотреби в пазари и още 7-8 такива. А по това време той е бил в управата на този град и с бездействието се допринесъл за... Тогава прокуратурата да се само сезира по публикации в печата. Няма друго, тя трябва да се самосезира. Може да запусне една жалба, нещо тук моля да извършите по повод на изявлението, да извършите проверка, не да не образуете досъдебно производство. Ние не сме юридически проверка при наличие на данни. Може да го подготвиш така като текст. След като ще го подготвя машинка. Значи за утре най-важно за сега. Това, което ще гласуваме за утре, което остава като бъде подготвено. Това като утре е готов. Господин Костадинов ще... Костадинов? С господин Панотов да седим тук с Никола База, като се разберете добре.
да го обсъдите, за да може утре да имаме някакъв примерен текст, който да гласуваме. Да приеме, да гласуваме. Ще обращам, няма че. Така, за тази вечер повече. Може да питам нещо? Да. Въпросът за изборите, които идват. Как мислите, че ще се осъществи контрол на тия хора, които ще дойдат? Как мислите, ще стане тази? На местно ниво. На местно ниво. То е една Имам предложение. Така аз преди малко започнах, да ви казвам нещо. Тук съм написал всички искания, съм се опитал да напиша всички искания, които гражданите по плакати или чрез изказване, общо са изказали по време на протестите през всичките 40 дни. Понеже утре е последният срок, в който партиите се регистрират и започва оттам да регистрират на коалициите. Лично аз няма за какво да гласувам, а се родиха страшно много нови партии. ЕФН, няма да ги изборяваме всичките, знаете колко са. Аз имам предложение към всички партии, които не са част от статуквото и не са участвали до сега в разграбването на държавата, да ги призовем първо да се обединят, защото иначе няма да влезе никой от тях, само ще направи един голям дон. Дон е 1% разпределение на гласовете и всички тия гласове ще отидат в големите партии. А всички тия 20 партии малки ще върнат по 1,5 милиона от субсидията над 1% и си заминат. Мерси. Ама това е 1,5 милиона година. По 4 години до следващите избори са 20 милиона. Така. Предложение обаче това да поправим. Какво правим? Моето предложение е да чрез медиите да поискаме тези всички партии да се съгласят, че ще изпълняват. Може и да не стане, може и да стане. Да се съгласят, да се придържат към нашите искания. Това са искания за всички от протестите. Всички са много повече. Добре, каква е идеята? За придържа към тези общонационални искания, това е, нищо повече, край. Точно и ясно. Придържате към тези национални искания. Това е за тези хобби. Те бяха 7-8, край. Това е политическа платформа и хората се кажат, ние за това излязохме на улицата. Ама чакай, добре, ние като гласуваме уния, какво ще правим? Това е политическа платформа, ние наша работа вече. Може да се седнеш малко, аз да ги дам. Давай. Значи по този начин, по който се правят нещата, не можем да упражним абсолютно никакъв контрол. Това, което искаме, да се казва, че се иска, това са просто празни приказки. Неща, които могат да ви ги обещаете да не станат. Ще декларация. Това декларация. Членовете, които ги освобождават от отговорност, къде ги забравяш? Има възможност да подпиша декларация. Колективната отговорност, тя говориш. Значи носят отговорност. Именно, да. Аз предлагам да се иска отпадането на тези членове. От Конституцията, да. Човека, който... Той говори за колективната... Значи преди закриването... Да, още предложение. Имам предложение, като начало да се изискат тия, които се кандидатират за парламенти, за общински съветник нагоре, да обособи особен залог в съда на цялото си имущество. Може да стане точно за половин час. Всички едно тук Иван Петров, спич хората. Така, всеки, който иска да стане от общински съветник нагоре, да се обособи особен залог в полза на държавата и след край на тези обещания, които е дал, ако не се изпълнят, ако е работил срещу гражданите, цялото му имущество да бъде предадено. Моля? Утре 8:20 пред общината. Най-късно пред общината 8:20.